изключително много интереси на инвеститори, интереси за милиони. И за съжаление, ние всички виждаме как се обслужват единствено частни интереси и гласа на гражданите не се чува. За съжаление, на нас ни е много трудно да се бориме, защото всички ние ходиме на работа, но вие знаете, тази сума пари, 70 000 лева за нас може да е огромна, но за тези строителни инвеститори това са никакви пари и една такава акция много лесно може да бъде колата е служебна. Преди всичко трябва да се проследят камери около Столична община, където е била паркирана колата, за да се издири доказателства кой е подхвърлил тези пари. Не мога да сипя обвинения, но съм сигурна, че тези пари са били подхвърлени. Факт е, доколкото разбрах от разследващи органи, че след експеримент проведен, никакви следи от мастило не са били открити по нейните ръце, тези пари не са били пипани от тях. Госпожа Иванчева, нямаме връзка, за съжаление, с нейните най-близки хора. Снощи е бил направен обиск както в общината, откъдето е възможно да бъдат иззети всякакви документи, които пречат да бъдат разкрити всякакви схеми и далавери на досегашното управление, на бившата кметица Авджиева, която тя би трябвало да е в затвора, вместо Деси. Единственият работещ кмет в момента беше отстранен. Била извършен обиск в нейния апартамент. Доколкото знам, до 2:30-3 часа е бил обискиран и нейния апартамент. Допусната е тя да си вземе лични вещи. В момента не знаем в кое следствие се намира. Искаме да бъдем уведомени, за да знаем как да подкрепим от тук нататък.